Сега нека се върнем назад във времето, за да видим откъде започва всичко и какъв е пътят на цивилизацията. След 50 дни и повече от 20 000 изминати километра в пустини, морета и планини приключиха снимките на документалната поредица «Пътят на цивилизацията». Филмът за Месопотамия, Анатолия и Тракия е дело на режисьора Стилян Иванов и оператора Мирослав Евдосиев. Премиерата на първите две части, Траките, ще бъде на 20 ноември в аудиториума на трибунала в Хага. Голяма част от сцените за останалите 3 части са заснети на територията на Турция. Във филма са показани родните места на Омир и Херодот, запазените храмове на Ефес и Милет и гробницата на цар Мидас, чиято гробна камера бе отворена специално за снимките. Зрителите ще могат да видят и едни от най-старите следи от човешки крак, запечатани върху вулканична лава преди 17 000 години, както и скални рисунки на 11 000 години. Разпространявана на български и на английски, документалната поредица ще разкаже и за големите битки на древността. Тази за Троя, сраженията на Рамзес II и похода на Александър Македонски.